Вдъхновителят не парадира, не укорява, не създава свои клонинги. Те са сред нас, хората, които ни дават криле и ни карат да повярваме в себе си и уверено да кажем «Аз мога». Те са главните герои в новата ни рубрика «Мисия Вдъхновител». И ако поне малко от тази енергия и мотивация се пренесе и във вас, мисията е изпълнена. Първият ни герой има световна слава и признание. На 14 вече е майстор на спорта по акробатика. На 23 създава свой номер – силова еквилибристика. Той е първият и единствен български цирков артист с приза «Сребърен клоун» в Монте-Карло за солов номер. Желанието му да помага и вдъхновява отваря нови и нови територии, защото самият той е пълен с идеи. Енчо Керязов – мисия вдъхновител. Вие вдъхновявате от години в различни посоки, деца и малко по-големи. Какво им разказвате? Разказвате ли им за онова, което се крие зад вълшебството? Бях на 5 годинки, когато за първи път видях цирк и именно се влюбих в тези летящи хора. Тогава не знаех точно как се казват акробати, гимнастици. Аз просто си наричах летящи хора и се влюбих в тези извънземни хора, които правиха наистина невероятни неща. За мен този живот беше абсолютно нереален. Тези хора са нереални. Буквално не човеци, които правят извънземни неща. И това се беше моята приказка, в която аз исках да вляза по някакъв начин. Моя баща, истината е, че ако не беше той, още тогава, деня, в който ме заведи, аз тогава бях 7 годишен. В деня, в който ме заведи пред залата, гледахме през прозореца на залата, още не бяхме влезли. И едно момче си пада на главата точно в същия момент, в който ние гледаме. И аз това го виждам и мога да си представиш за едно 7 годишно момче, какво е да види нещо подобно. И първата ми реакция е да се разплачи, да му кажа: тати, няма повече да има вълшебство в залата, не искам да ходя. И ако не беше той да каже: не, ще ходиш, нямаш да тренирам и да занимавам това, което правя в момента. Преди да се срещнете, ти като го видя, какъв беше, как си го описа, какъв беше портрета, който си създаде за Енчо Керязов? Той ме е повлиял доста, нали, особено след нашата среща, когато се запознаваме и когато такъв човек ти каже: да, не спирай, действай, има хляб в теб. Нали, това е... Той, аз винаги казвам, че той е минал по един път, по който и аз се опитвам сега да мина и вървя по неговите стъпки. Естествено, късмет е, че в дания момент цирка е бил в Елхово и късмет е, че майка ми и баща ми решават да ме заведат на цирк. И там, нали, пламва тая голяма любов и това желание към акробичните елементи. Но за всичко стои огромен труд и най-вече, което аз им казвам с моя опит, че наистина всичко е възможно. Стига човек наистина да полага огромни усилия, да бъде постоянен, в най-вече постоянство в това, което прави. Мислиш си, че това не е човек. Той е такъв, защото е Енчо Керязов. Ама Енчо Керязов е един. Аз не съм Енчо Керязов. Нали? Мислиш си, той е такъв, защото е уникален. Едно на милион. Ама аз не съм. А всъщност, като се запознаеш с него и като ти обясни през какви трудности е преминал, как неговият треньор е казал: ти не ставаш за мен. И осъзнаваш, че той е човек. Както и ти си човек, и аз съм човек, той е човек. И това доста те мотивира и ти дава, нали, аз имаш 2-3 дена, стоя и мисля, разсъждавам на всичко, докато го осъзнаеш и не спираш просто. Алек е наистина влюбен в този жанр еквилибристика и аз вярвам, че Алек ще успее и той го доказва реално, защото аз с Алек се познавам вече, мисля, че втора година и той направи един изключително голям прогрес. От първата ни среща до ден днешен Алек се е напреднал. Той ни казва къде бъркам, какво да подобря, върху какво е да наблегна, кое ми е слабата страна. Той е като мотор, движеща сила. Аз му казвам, опитвам се да му казвам най-вече неща, които той не ги вижда и публиката за сега не ги вижда. Но в един по-късен етап публиката ще почне да ги вижда. Имахме участие в ФК огромно, той е спектакъл. И там за първи път усещам как хората 10, 15, 20 секунди минават и те пляскат, те не спират да пляскат. И аз просто гледам и не можах да спа от него ден. От вълнение, от радост, от щастие, от удовлетворение това, което аз съм направил. Това е неописуемо и така кара да не спираш,
да създаваш, ако ще и нови неща. Страшно много слушам публиката. Дори преди да изляза на сцената, обичам да наблюдавам публиката на предното изпълнение, на изпълнителя, който е преди мен. Искам да ги усетя с каква наглас са, какви хора са, на каква възраст са. Важно е, изключително важно е за мен и през всички тези 9 минути, макар и 9 минути, които са на сцената, се опитвам всяка една секунда да долавям сигналите от публиката, за да знам по какъв начин от тук нататък да построя моето изпълнение. Много пъти сте казвали, че и Шварценегер по някакъв начин ви е мотивирал. Шварценегер първо ме мотивира още в много рана детска възраст с неговите филми. Няма как едно младо момче тогава да не се мотивира от такъв тип екшен герой. И съм така гледал всичките филми, по-късен етап започнах да чета неговите книги за бодибилдинг, за начина му на хранение, начина на тренировките, които той е тренирал, с какъв хранителен режим се е занимавал преди голямо състезание, за психологически моменти по време на състезанието му, които се е преборвал, как се е преборвал с тези психологически моменти, с този огромен стрес, с огромната конкуренция. Всеки един спортист, всеки един човек, според мен има някой идол. Дали е в спорта, дали е в живота, някого за себе си, дали ще е родител, дали ще е някой. Конкретно в спорта, конкретно в нашия спорт, наистина Енчо Кирязов е един от хората, които са постигнали много и в спорта, и са постигнали много и като артисти след активна спортна кариера. За нас по същия начин се случи както и при него. Наистина ние имахме една отправна точка напред да гоним това, което той е постигнал. Той ни беше едно от вдъхновенията, които ни показа, че след спортната ни кариера за нас има реализация и в професионалната. Децата, които идват отдолу, ги насърчаваме точно в това. Те трябва да дадат максимум от себе си да са първо добри спортисти, за да могат да бъдат известни както в България, така и в чужбина, националните им отбори, всички наши национални състезатели. И след това, с това градено име през годините, те евентуално да, ако желаят, да се занимават в артистичната сфера. Сега насърчавате и децата, които нямат нищо общо със спорта, да правят сутрешна гимнастика, нещо, което сме забравили и веднага, аз си казаха, ето като филма вчера, веднага си представям такава всяка гимнастика, но вие успявате да ги мотивирате наистина да участват това с енергия, желание. Това го правя с огромно желание и се надявам това да се случи и други градове да последват нашия пример, който ни направихме в Ямбол. Раз, два, раз, два, а така, дишай дълбоко, браво, раз, два, раз, два, раз. Обличай се! Обличай се бързо! Знаем много добре, че поколение наред българи сме израснали с тази гимнастика. Различното сега е, че тя не е задължителна. В нея се включат деца само, които искат да го правят и наистина се забавляват и усещат най-вече полза от това. Съм сигурен, че когато един човек усеща ползата от самата утренна гимнастика, все повече и повече деца ще се включват, още повече. Ние сме се излъчили водещи, всяко едно училище си има съответно спортните водещи, които сами съставят утренната гимнастика, каквато на тях би им била приятна и съответно каквато е приятна на тяхните съученици. И затова става много забавно. А подкрепяте и децата, които с изкуство се занимават? С годишните награди на фондацията, с самото събитие Нощ на звездите, именно тези деца от трите категории изкуство, образование и спорт, ние определяме три деца във всяка една категория, на която им предоставяме тези деца една огромна сцена. Ние показваме най-вече към тях самите едно голямо уважение. За мен това е най-важното. Естествено, имаме си спонсори, партньори, които ние набираме финансиране и тези деца на всяко едно дете има финансова стипендия, подкрепа, която през годината ние го подкрепяме, различни фестивали, конкурси и така нататък. Но много е важно именно за това, което говорихме в началото на разговора, да вдъхновиш някой, да го запалиш. Най-скорошната ми цел е на Нощта на звездите, да участвам заедно с него. Има още неща, които чакам да им дойде момента, за да почна да ги тренирам. Защото не може всичко да се направи за една година, две, три. Той един номер се изгражда цял живот. Сега те ме вдъхновяват. Именно тези деца, тяхният поглед, тяхните очи, как са жадни да,
да попият знания, да колко са щастливи в тези моменти и това страшно много ме вдъхновява мен самия и целият ни екип наистина е много зареждащо и се радвам, че все пак някой има който да продължи да прави това, което ако говорим конкретно за Алекс, с който говорихме в началото на разговора, аз съм изключително щастлив, че има такъв човек в България и ще продължи това изкуство. Отстрани изглежда много лесно, но нека да кажем колко дни в седмицата и колко часа ти прекараш в залата. Ами да, отстрани за 8 минути номер, излезеш на сцената, изглежда наистина доста така. И аз даже от роднини съм го чувал, които са наясно какво правя, какво такова, нали? Да. Доста време, значи във фитнеса има дни, в които по 2 часа съм във фитнес. Защото аз трябва да се разтегна след това, не мога да, трябва да си направя шпагатите, да си, иначе се вдървявам, а пък тук трябва да съм много гъвкав, няма как. В залата по акробатика има дни по 2 часа и половина, това са 6 дни в седмицата и фитнесът, че са близо 9 тренировки на седмица правя. В последно време също много така ме мотивира, вдъхновява ме да покажа дори на хората на моята възраст, че човек може да спазва спортна форма и да бъде здрав физически, дори на тази възраст. Може да се намираш време, да отделяш време и за себе си, и за тялото, да стига да имаш желание при един правилен режим. И това също много ме вдъхновява да изляза отново на сцената, да покажа, че на тези години мога да направя също изпълнение, което съм го правил преди 20 години. Арнолд Шварценегер. Той на всички казваше, винаги към него са въпросите, каква е формулата на успеха и знае много добре, че всеки има различна формула, всеки успява по различен начин, всеки се вдъхновява от различни неща. Понякога нещо много малко може да вдъхнови да запалят именно тая искра. Но той каза само една дума, трябва да стоите гладни. Гладни за успех, гладни да станеш по-добър. Всяка постигната цел е само стъпало към следващата, вече е имал следваща. Аз мисля, че това е до самия човек. Просто някои го имат това желание да бъдат по-добри, да стават все по-добри от самите себе си, от това, което правят. Всеки ден да бъдат малко по-добри от вчерашния ден.